Цветан Енчев за току-що мястото си срещу мен. Той е водач на листата на ДПС с 25-ти избирателен район в София. Здравейте! Здравейте! Това е районът, където очакваме да видим една лидерска битка. И вие сте там. Да. Как ще оцелете? Там са Борисов, Нинова, Кънев, Иванов. Не става дума за оцеляване. Там ми е мястото. Мисля, че мога да бъда бялата лястовица в този район. Слушах преждеговорищите много внимателно. Иска ми се да започна от Европа, за която говорихме. Предстои ни едно изключително важно нещо за цяла България, за всички българи. Няма значение на коя политическа партия симпатизират. Това е председателството. Председателството чука на вратите ни. 2018 година ще дойде. Времето си върви. Усилията, които полагаме към настоящия момент, мисля, че трябва да бъдат минимум удвоени и утроени. Тоест, вие смятате, че ние няма да успеем с подготовката, така ли? Не. Смятам, че това е лицето на България. Ние трябва да направим така, че да се покажем като държава и като народ, достоен да води европейско председателство през 2018 година. Да покажем, че можем. В момента показваме на Европа, че тя може без български еврокомисар. Хубаво е да покажем на Европа, че ние можем да водим Европа. Представете си България... Коя трябва да е темата, която трябва да поставим като председатели? Аз лично съм се питал многократно какъв приоритет ние през тези години на членство на Европейския съюз, какво постигнахме за тези 10 години? Какво постигнахме повече от другите европейски държави? Имате ли отговор? Какъв е той? Замислил съм се. Замислил съм се и за себе си стигнах до два извода. Нали? Те са персонални, разбира се, не ангажирам никой с тях. Съвременните технологии се развиват изключително бързо. България, като образование, което дава на младите хора, все още на световните пазари, в сферата на икономиката и новите технологии, изключително добре си котираме. Това не е тайна за никого и виждаме дори на наградите Оскар един българин докъде е стигнал. Въпрос на време е да го спечели. Така че съм си мислил за високите технологии и за икономическите форми на развитие, които са съвсем съвременни. Изключвам възможностите, които дават, нали, земеделието, традиционни отрасли на българската икономика. Но трябва да търсим нещо ново, където имаме потенциал да развиваме. Нещо, което да покажем на европейците. Това присъства ли в програмата на ДПС? Кое? Развитието на тези технологии. Разбира се. По какъв начин? Какво предлагате? Каква ви идеята за развитие на този сектор? Този сектор може да се развие като се развива цялото образование. Но конкретно в този сегмент бихме могли да квалифицираме, преквалифицираме определен брой български граждани, тъй като към настоящия момент се построиха доста съвременни центрове, търговски и не само търговски, бизнес центрове, където поради това, че бяха направени съвсем наскоро, там интернет е на изключително високо ниво и с изключително голяма скорост и това дава възможност други инвеститори, които са разположени на континента или извън Европа като цяло, да дойдат и да инвестират в България. За да инвестират в България, не само трябва да предложим тези условия, които по стечение на обстоятелствата за това, че тръгнахме по-късно да се развиваме, те ги има, остава да направим така, че да има и другия ресурс, млади хора, които да се занимават и развиват точно в този сегмент. Този бизнес акумулира добри доходи. Да, добри обаче, доходи как за млади хора. Привлечем инвестиции в България? Инвестициите се привличат по много... ДПС какво предлага по този въпрос? Прост начин. ДПС предлага, както винаги е предлагала, предлага предвидимост, предлага последователност, предлага ясни правила, предлага смели хора, които да взимат важни решения. Кои са хората, на които ДПС разчита, например? Кои са знаковите лица, да речем, в листите, които ще водят и ще гарантират за политиките, които предлагате? Това е първият ми въпрос. И вторият ми въпрос е, защо след като до сега имахте възможност
бидейки във властта по един или друг начин, защо не осъществихте тези идеи? Нали знаете, този въпрос винаги ще ви се задава. Вие като имахте възможност, защо не го направихте? Ние, когато имахме възможност, направихме много неща. На първо място, НАТО. Предполагам, че никой не го отрича това нещо. Направихме и другото нещо. Членове сме на Европейския съюз. Аз лично... Това единствено е само благодарение на усилията на ДПС ли? В никакъв случай. В никакъв случай. Това е плод на желанието, усилията на целия български народ. ДПС представлява част от този български народ. Ние представляваме определен брой избиратели, които дават гласа си за нас, за да водим точно тази последователна европейска политика. Да не залитаме отляво в дясно, да не се чудим дали сме 52-я щат или 17-та република. При нас всичко е ясно. Европа, Европейския съюз. Към настоящия момент няма нищо по-добро измислено на нашия континент. Европейския съюз е без алтернатива. Да, вижда се, че там се отваря дебат. Дебат за бъдещето на Европейския съюз. Аз бях свидетел... Какво казва ДПС за това? Простете на хаосото ми, само да довърша. Има възможност да работя в Брюксел в Европейския парламент. Да. Нещо, което ще запомня завинаги, беше в един спор за бюджета на Евросъюза. Разбира се, там хората отстояват своите права и тези права доста често са свързани с инвестиции, с разходи, с бъдещето на определени отрасли и всеки представител там не са по държави, а са по партии. И всяка една партия намира своето място в своя сегмент. Били те реформатори, били те либерали, каквито са Движението за права и свободи в Европейския парламент. Там запомних, след множество спорове, стана един възрастен депутат, който каза така. Колеги, искам да припомня на по-младите от вас, че в момента водиме дебат за финанси, за бюджет, за разходи. Аз съм възрастен и си спомням, когато тези народи, които виждам в тази голяма хубава зала, стояха в окопите един срещу друг. Затова ще ви помоля, заради тези, които ги няма, да направите така, да продължите спора за бюджет, но да осъзнаете, че това е спор за бюджет. Имаше дни, когато тези хора се стреляха един срещу друг. Това е хубаво, поспорете, но дайте да продължим напред. Европа е без алтернатива. Трябва да продължим. Но каква Европа? В каква Европа трябва да живеем? Ето виждате няколко сценария, различни варианти предлага в момента председателя на Европейската комисия. Според вас, кой е българският интерес? В каква Европа? Аз не мога да претендирам, че аз знам какъв е целокупният български интерес по въпроса. Мога да кажа личното си мнение или съответно да кажа кое би било хубаво. Да. Хубаво би било да излучим еврокомисар, който да присъства, когато се обсъждат всичките тези теми по сценарии. Тези сценарии са обсъждани на такъв съвет. Естествено, по стечение на обстоятелствата, такъв комисар от българска страна не е присъствал. За напред, ако ще се обсъжда, е хубаво да има такъв комисар. Българин, както каза преждеговорищия, най-малкото заради националното самочувствие на българина. Това е важно. Важно е ние за себе си да признаеме докъде сме стигнали в развитието си. Хубаво. Направихме много неща. Започнахме от правата и свободите на гражданите, стигнахме до икономическо развитие и свободно движение на хора и товари. Важни са всичките тези неща. Един инвеститор, ако произвежда картофи в Сърница, той може да ги продава на европейския пазар. Без проблем. Стига да има правилната логистика, да намери правилните пътища. Да, но защо не се получава така сега до сега? Защото не признаваме за себе си до къде сме стигнали. Сърница... Ние не си признаваме. Защо не успява да стигне до европейския пазар? Защото не знае английски, защото не знае немски. И защо не знае защото английски? Защото в училище все още водиме споровете дали да учиме едно стихотворение или друго стихотворение, докато хората по света знаят поне два езика. А ние все още се чудим дали да не забраним и този, който някой наричат майчин. Дали да учим само един език да знаем. Трябва да учим повече. На изселниците в този смисъл какво ще кажете? Защото сега, дали чувствате някаква заплаха от страна на ДОСТ, например? Един нов играч се появи на вашия терен. На нашия терен ли? Да. Нашия терен ДОСТ в България. ДОСТ не ви ли притеснява?
Особено когато говорим за изселници, защото те се хвалят с добра структура и силно влияние там. Не мога да преценя. Резултатите на 26 март, всеки един, който предлага себе си и политическите си виждания и идеи за развитието на България, той предлага на българския избирател да реши кого да избере. А президентските избори, които минаха сега, поддават ли ви някакви такива данни за да си направите изводи? Вижте, ние сме наясно, че нали, за никого не е тайна, че председателя на Движение за права и свободи в определен период се наложи да напусне партията. Този човек беше отстранен, изключен от партията и освободен. Така че е стъпил на руска мина. Той може да каже каквото намери за добре. Това е лично негово мнение. Всъщност той казва, че доста казва, че така сте проруска партия. Само да думаш. Гледате към Москва. Нали? Това е част от, аз гледам от само, този разговор, за който само и единствено към България. Гледам винаги. Когато съм в Брюксел, гледам към България. Когато съм в България, си мисля за Европа. Русия е прекрасна страна, но нашия път е Европа. Трябва ли да се промени от по някакъв начин и да се преосмисли политиката ни към Русия? Това са глобални проблеми, които Русия набира, наистина набира скорост. Никой няма да, няма българин, който да няма чувства към Русия. Били те положителни или отрицателни. Но за българина Русия съществува. Вътре в душата му съществува. Дали е за или против. Но Русия съществува. Аз лично като дете съм израсъл с руската литература. А трябва ли да настояваме да отпаднат санкциите срещу Русия? Наложният Европейски съюз. Ние сме част от Европейския съюз. Ние отстояваме европейската политика. Да. Ако Европа реши, че санкциите падат, значи вие сте съгласни да паднат. Ние сме Европа. Ние не сме ако, нещо ако по-различно. Ако Европа се вземе такова решение, ако тези 27 лидери там вземат решение, че трябва да останат санкциите, ДПС казва, остават. Не съм казал ДПС, ние сме АЛДЕ там. АЛДЕ. Там сте АЛДЕ, точно Алианса така, либерали. Либералите и демократите точно така, но тук Европа, сте ДПС. Който управлява, и тук сме АЛДЕ, и тук сме либерали, и тук сме демократи. Навсякъде сме едни и същи. Аз отидох там на готово, защото други хора бяха преди мен там. И ме посрещнаха с усмивка и знаеха, че съм последователен и могат да разчитат на мен. За 2 години труд дойдоха други след мен. Надявам се аз да съм оставил такива впечатления, че този, който ще дойде след мен, да го посрещнат по същия начин и да знае, че ДПС е лоялен партньор европейски. Има минута до края на разговора ни. Имате възможност да кажете каквото решите на хората. Убедете ги да гласуват за ДПС. Искам да кажа на българските избиратели, най-вече тези от 25-ти мир, но разбира се и на всички останали, че Движение за права и свободи е партия, която съществува от новата история на България, откакто е създадена, демократичната ни нова история, и възнамеряваме да останем на политическата сцена. С ясното съзнание, че ще останем. Защото сме последователни и трябва да останем, за да спасим България. Необходимо е да го направим. Добре. Благодаря ви. Така завършва последният ни разговор, така завършва и предаването ни. Утре е 3 март, така че ще бъдете с още един чак в понеделник. Водещ тогава ще бъде Делина Радева.